Здравейте! Преди няколко секунди направих клипа и един вече написа коментар. Каза да играем Майнкрафт или VBox или не VBox 7 или да отидем в някой сайт. Проблем е, че няма Майнкрафт и не мога да изтегля. Напишете долу в коментарите как се изтегля това приложение за игри. Боже! И онова нещо с дето Емил го прави. После да го прави в игрите. Чао! Само да стане 1 минута клипа.